Здравейте хора, не сме се виждали от много време, но мисля сега да избухна с един много добър новогодишен влог. Като започвам от това, че си организирахме може би около 7-дневна почивка, която включва 30-31, нали, нова година, която ще сме в София и след това с Кирчо ще отидем в Банско. Резервирахме си в последния момент всичко общо взето, назваме така стана. И в момента сме в един хотел, не мога да ви кажа как се казва, който е в Бояна, близо до New Boyana Studios, за да може да ни е по-бързо предвижването за нова година, понеже ще е лудница 100%. Ние сме не в тази стая, ние сме в 204-та стая и дори нямаме дръжка. Така, приветствам ви, в студио сме, аз, Киро и Никито. Влизаме и виждаме ето този бюфет. Тук ни е тоалетната с банята, нормално, стандартно, кушетката, гардероба. Всичко върви страхотно. Комплимент от хотел. Ето ме и мен. Ето ни студиото с леглото. Покажи им тия легенди. Виждат ли легендите? Така, това са легендите и това само да кажа, че се случва ето тук. Може да го преживеете на живо. Преживейте го на живо. Аз не мога да повярвам, хора, къде сме. В смисъл, това наистина е много велико. Сега ще хапнем в нещо за бургери, наречено Вивенда. Ще го видим какво е. Събрали сме след тук цялата компания. Ето ни. И ще ви снима после какво хапваме. Тоест кич партито на Баби Йордан Мила. Айда! Кирчо, я покажи какво ядеш. Лук и сол. Какво е това? Сирмашка кръпа. Той е гладен, аз си хапвам Адана кебаб. Браво, Кирченце! Ето. Кирче, искам и аз! Сдъвчик отиде! Ето. Върляй. Ето, тук сме на Витушката. Някъде там трябва да са Мария и Гоши да дойдат те сега. С Никито тук ще коментирахме какво ще стане, ако видим оня, където върви с теб и изиква си с микрофона и почва да те пита: здравейте, знаете ли кой е написал историята ви на българска? Не знам, Софрони Врачански. Той ще каже: не, той е приписал, а кой е написал? Ай, на здраве! Значи хора, тук сме пред така един дебат и то е дали Филип Лейн е цигански или дали ве кефи. Ужасно е. Те казват, че им е цигански и на мен ми харесва. В смисъл, вижте го. Майко! Хора, ние дойдохме на базара. Искам да чуете на базара какво става. Коре играем една настолна игра с мисъл, която е почти същата като Диксит, само че е по-балканска версия. Значи хора, асоциацията, която Мария даде, беше Иванеса. И ми е много интересно. Кой какви карти е дал? О, не! О, хора, не знам как да го приемам това. Защо министерство? Не знам. Хора, както казах, ние сме супер случайно попаднали в хотела на Джино. И аз нощи, като влезахме в рецепцията, го видях. И някак си така не очаквах да видя това. И бях някаква... И слизаме и аз го виждам на рецепция. И без грам да се замисля. Само му казах: оф, може да се снимаме? Мама ти е голям фен. На фуд парка сме. Много. Те са скини и не ядат. Да. Аз си хапвам гьоза. Здравейте, скъпи приятели! Започва подготовката за нова година. Аз свързах тук сателитните чини да хващаме Не! Хвана го ток. Така че виждаме се след малко. И хора, вече сме напълно готови, облечени, кич. Ще видите снимка някъде тук, ще ги прикача, ако мога. Хора, помните ли ме от Рилските езера?
отиваме да се забавляваме. Здравейте хора, в колата на Гоши сме. 3 човека тук, 2 човека отпред, 1 човек е тук отзад. Отиваме към Теда. Тя каза, че има някакви балони, някакви украшения. Носим такива... Ние носим балони. Не такива балони. Essentials. Хора, вече сме в Теди. В нейния прекрасен дом. Мафинчетата, които ние сме правили, баници, маници, брускетки, ето ги всички, ето ме и мен. И естествено най-важната част е масата с пиенето. Хора, отиваме да си хващаме автобуса за Ню Бояна, защото такситата ни не дойдоха. И отиваме сега всички 16 човека да забутаме в автобуса. Екзе Ню Бояна! Айде! Ще спре! Той няма да спре. Иви, идвай! Тук съм. Ще се качим, бе! Как така е? Как така е? Не! Ето го нашия спасител! Айде! От Македонче! Вижте какво е. Там, видиш, не сме далеч. Хора, искам да видите опашката тук какво става. Дано да влезнем преди Нова година. Хора, има ледена парзалка. Тук е като някакъв мини град. О! Тук що един ще да ми 2 телефона, момичката му. Гледай какво става. Тук е супер мега за избичванка. Давай! Давай, Божик, давай! Давай, блъскай ги! Жените са по-добри шофьори! Как се казваш? Габи! Това е Габи, моят нов приятел! Хора, имаме 5 минути до броене. Ние сме в опашка. Не знам как ще стигнем. 4, 3, 2, 1! Какво искаш, бе, мила, кажи? Какво си пожелаваме ли? Мисля, че отговорът е ясен, мила. Всички тук си пожелаваме лукси пари! 2024 иска да ви чуем, мили приятелки, така че нека да ви покажем на какво сме способни. И сега, 3, 4, простачки! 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 Айде! Мили приятелки, искам да ви кажа, че изглеждате феноменално. Енергията ви е от тук до село Йорданово. И искам да ви кажа, че нашата зала май си е най-хубава. За 2024 искам да ви пожелая, слушайте много внимателно. Всичко, което е постно като емоция, дрехи, изживявания,
Cancel! Cancel Милан! Пожелавам ви да канцелирате абсолютно всеки един лош вайбър, всеки един лош бивш, няма никакво значение. Това да ви кажа. Има ли тук разочаровани от бившите? Това е положението. Това е положението. Айде да броиме пак до нова година, бе. Искате ли? Айде. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде! Честита нова година, простачки! Дели новата система, мене ме нема в цялата схема. Пара ми треба за злоупотреба. Оставам тебе в втората цепка. Пара на мен, идей пак стана по Хора, тръгваме си от новогодишното парти в Бояна и мога да кажа само, че впечатленията ми от тази вечер са първо всеки един от компанията и от хората познати, което срещнахме, се оплаквахме, че наболят краката, болят на колената, боли на кръста, боли на гърба, боли на врата. В смисъл, всеки се изреди да казва какво го боли. Даже имаше рима. И май наистина вече сме старички. Това е първото впечатление. Второто е, че това беше един много добре организиран евент. Всичко беше като някакъв лабиринт. Не знам, не знам дали сте идвали в това Бояна като цяло, защото доколкото разбрах, когато няма ивент, си има вход. И за този вход ти, нали, получаваш така квартална обиколка, ако мога така да се израза, с каране на кънки и блъскащи колички, които ти влизат в входа. И нали, тук има някакви караванки с храна, можете да ги... Сега ще ви ги покажа. Това всичкото са караванки с храна, които, нали, ти предлагат някакъв стритфуд, нали, пържени картофки или някакъв хот-дог или някакъв бургер или каквото и да било, някакви такива работи. Майко, брат, в 6 часа ми свършим всичко, да. Тук има само някакви улички, във всяка уличка има нещо и от всякъде се чува някаква музика и беше много яко. Какво обиколихме горе-долу? Аз даже вече не знам какво обиколихме, човек. Много неща обиколихме и същевременно имам чувство, че нищо не сме обиколили, нищо не сме видели. Но беше много яко. На Уинапа, както видяхте, беше много яко. Бяхме на Origin, бяхме на Red Room, бяхме на Black Room, бяхме на... Сега. Каквото и да е това. Хора, имаше баница с късмети. Имаше баница с късмети, където аз не участвах, но Киро участва. И Киро спечели това. За летния фестивал на Екзе, мисля, че за всички дни. Киро спечели билет за летния фестивал на Екзе, заедно с лубриканти, презервативи. Рейв тикет. Ето. Това е за всичките дни. Да, за всичките дни билет, плюс лубриканти, презервативи. Да, брат. Ето ги. Ето го лубрикантчето на хидро, на водна основа най-доброто. Хидро, водна основа най-доброто. Това няма да го качваме в влога. Но за личен материал става. Да. Ще ги пробваме и ще дадем фидбек. Да, мога да ни направите рекламно лице. Да проведете ни рекламно лице на Ритекс, моля. Ритекс. Първо Ритекс, не е по-добре Ритекс, отколкото ритънки. По-добре Ритекс, отколкото ритънки. Но това беше много клевър, да.
Така хора, сега ще ви снимам как ще се прибираме, защото на мен още не ми е ясно как ще се прибираме от тук. Но само знам, че сме много уморени и аз не си чувствам петичките, аз нямам батерия. Още се държи. Та, общо заето, тук сега сме седнали отстрани да изчакаме къци да си вземе пържени картофки. Сега ще ви снимам околността и утре, най-вероятно утре ще се включи или малко по-късно с апдейт за нашето прибиране. Като се наспим, да. Но сега ще ви покажа къде седим. На някакъв парапет, брат. Ей, тук седим. На парапета. Добро утро, хора! Честита нова година! Ставаме рано сутринта и Гоши и Мими ни донесаха това. Много мило. Оле, нямам глас. Експенсив баница, вижте го. Чао на нашите приятели!